Приятели, добре дошли в моя влог. Тук ядем дюнери. Аз взях моя, сега чакам моите приятелки. Ще направим още един влог. Представете ли? Да, сега се сетих. 2%. Надземлявам. Показвам 68. 68 аз Да. Това е. Ай, чао. Здравейте, приятели, още един Да, аз влог. го държа, че ще му и да чуя. Влог. Ние не сме БФФ-та. Да, имам една тук. Ето. Ох, бе! Чакай! Ето ги Евсун и Стаси. Евсун, дръж телефона да се виждат всичките. Така. И аз добре, лачи от тази страна. Хело! Ама този път да не сме затворени. Ето я и Евсун така върви. Ръпичката! Евсун е ла тук до нас. Ма то май е затворено! Къде чува къде? Ох, Евсун е ла от тази страна. Не, трябва Евсун да дойде от тази страна да се виждат всички. Не. Айде. Евсун не се виждаш. Преди 2 години това момиче си беше в нашето училище, пък сега пуши. Кое беше? Пушеше там в началицата. Добре, хора. Бърборим си. Сега само да е затворено. Добре. Не знам какво. Аз бях права, че то затворено. Добре.